Кметът на община Несебър господин Николай Димитров проведе изнесен приемен ден в Стария град на Несебър. Вниманието беше насочено към проблемите на жителите там. Всеки, който желаеше да разговаря с господин Димитров, можеше да го посети в приемната на конферентен център Сочи. По време на срещите бяха обсъдени някои от основните проблеми на местните жители, свързани с чистотата и реда по улиците на града. Съобщена бе информация за нередности и ситуации, създаващи затруднения. Посетителите изказаха своето задоволство от положителните промени напоследък, като например ефтините общински паркинги и премахването на част от сергиите по улиците с цел освобождаване на пешеходните зони. Дадени бяха различни предложения и идеи, като например поставянето на кутия за похвали и оплаквания пред сградата на общината. Изнесени приемни дни са се провели към този момент във всички селища на община Несебър. Индивидуалният подход към всеки един гражданин и всеки един проблем е водещ в начина на управление на господин Димитров и неговия екип. Ето защо практиката на приемни дни извън административната сграда на общината ще продължи и за в бъдеще.